Вземете с въпросите, които сте ни изпратили. Георги Георгиев пита: на какво се дължи слабото представяне на Никита Мазепин? Възможно ли е изобщо той да има някакво бъдеще в Формула 1? Заслужава ли позицията си на състезател в Формула 1, имайки предвид не особено впечатляващото му представяне в Формула 2? Вижте, за Никита Мазепин мисля, че доста се говори напоследък в негативен план и за представянето му в Формула 2, където той завърши пети, но все пак имаше победи. На Силверстон, например, беше първия успех и той, връщайки се на тази писта, си спомни така за едни добри дни в Формула 2. Факт е, разбира се, че той е в отбора на Хас благодарение на ресурсите, които отделя компанията на баща му и свързаните бизнеси за подкрепа на този екип, и че представянето му съвсем не е онова, което очакват всички от един дори новопристигнал пилот в Формула 1, но той се сблъсква и с адски много трудности. В най-малка степен към него има един вече изграден негативизъм. Не, че той няма вина за това, защото той не комуникира добре с инженерите си. Той смята, че те трябва да го обслужват. Сама по себе си тази мисъл е ужасяваща в моторния спорт. Освен това, имаше проблеми с шасито. Сега все пак работи с по-тежко шаси от Мик Шумахер в последните състезания. Да, не говорим за 20-10 кг, но и половин килограм да е разликата. Тя вероятно е толкова около 4-500 грама. Баланса се променя. Той няма навици във Формула 1 също така. И в най-голяма степен спортмен това, което му пречи, е възпитанието и начина, по който той гледа на събитията и на всичко това, което се случва. Иначе като бързина, трудно е да кажем дали му липсва, защото във Формула 2 имаше доста така добри обиколки, добри изяви, но поведението му и там не беше достатъчно добро. Екипите не го харесваха, колегите му не го харесваха. Той се размина само с една точка от забрана за участие в следващото състезание. Философията му наистина е различна дори от тази, която имаха други руски пилоти, които вече преминаха през Формула 1. От трета страна обаче той е един от най... как да кажа, един от най-интелигентните пилоти във Формула 1. В крайна сметка, много малко от тях изобщо продължават някакво образование след 12-13 годишна възраст, докато той е студент вече четвърти курс в Московския университет. Да, може образованието му да е виртуално или нещо друго, но все пак е доста високо образован, доста културен в много отношения и в същото време просто спортмен е така директно да го кажем, доста разглезен от баща си, от възпитанието, което е получил от него, което е доста различно от това, което, да речем, има един, как да кажа, Латифи или Ландо Норис, и двамата са синове на милионери, и тяхното отношение към работата е съвсем различно. Колко дълго ще продължи кариерата на Никита Мазепин в формулата? Трудно е да се каже. За сега 2 години само е контракта, който има с отбора на Хас. Какво изобщо ще се случи с отбора на Хас? Дали има такива също разговори евентуално да бъде придобит от компанията на баща му или някаква друга форма на съвместно съществуване? Предстои да видим. За сега обаче той все пак прави стъпки напред. Трябва да отбележим, че първите състезания бяха наистина тежко разочарование, първите квалификации, но стъпка по стъпка набира скорост, прави надпревари, горе-долу опитва да пази гумите. Сега има и много други фактори, както обясняваше Гюнтер Штайнер. Примерно факта, че той е с ниско темпо и заради качествата на автомобила, води до показването на 35 сини знамена, примерно в едно от предходните състезания. Това значи излизаш от идеалната линия, губиш време, губиш и то се натрупва и ти остава все по-назад и по-назад, дори да можеш да се представиш малко по-прилично, когато автомобилът ти е толкова по-слаб от останалите, шанса е нулев. Благодаря за интереса, ще бъдем отново заедно скоро.